Аз съм Марти, извинете ако чувате телевизора, ама сега ще снимаме видео как гледаме стрима на Heaven Bull. Ако не знаете кой е Heaven Bull, ще сложа линк за канала му долу в описанието. И айде, сега да започваме с видео. Айде хора, сега пускам стрима. Чакайте. Извинете, че малко ми лагва. Ако чувате телевизора, новините са това. Ето ме, какво е? Хора, ако чувате това, ако новините в момента са пуснати, така че не се чудете откъде това звука. Не е трудно. Второ, никой не ги кара да се по 10 часа. И трето, просто ги мързи. Искаш пресен пример, килъра, който го мързи, който вместо да снима и да стрима, той играе Дота. И да я играш, тях да я гледам, ама ме домързя. Като приятелите ти, добре, че си ти леваглова скоба 3. Сега ще я гледаш, Таня. Хора, извинете, малко ми лагва. Като килъра, който почна да снима и се закле, че ще снима и ще стримва и ще бъде истински ютубър. И 2 месеца по-късно го мързи и вместо да снима и да стримва, играе Dota 2, защото това има много повече логика. Да си хубаво не става. Що не снима, не стрима Dota, защото го мързи. Колко пъти? Извинете, малко ми лагва. Аварията е станала с нощи. Първи за нея разбрали дежурните в пречиствателната станция. Защото хората си мислят, че е много лесно и въпреки това, че просто трябва да седиш и да стримваш как играеш игри, всъщност не е толкова лесно. И хората като килъра, които се пробват и видят, че всъщност не е толкова лесно, после почват да ги мързи. Silent Hill in the mix. Такова им такова, да и си намери нови приятели. Не бе, те не че не са ми значи аз точно, че като приятел му го казвам, че е тъп и го мързи. Тук, не че не са ми приятели. Едното няма нищо общо с другото. Точно, че ако не ми покаже за тях, човек да каже, че нали се тази древа ми. Ама... Да. Хора, тази игра, която е пуснал не е за деца, така че ако сте дете, не го гледайте. Така, ако правихме предния път, да, вярно, сетих се. Излязохме от болницата, преследвахме онова малкото чаве. Не го хванахме. Намерихме оная, дето наподоха една шиша. Я пукна. След това отидохме някъде. Отидохме там при една статуята, дето съм моли. И тя ми даде ключ или там каквото ми даде за някаква... Аз си го припомням си го за мен, защото иначе не мога вляза във филма. Ама ми даде ключ за някаква къща, която ние влязохме, имаше картини, луди работи и стая, която беше с стълбища, милиони стълбища и накрая дойдохме тук, който е подземен затвор. Окей. Така. И тук ще се борим за АВП. Ето го АВП-то. Окей. Али са го? Сега. Чапал. Чапал. Това е тото, където уж не го убил. Пак после не го убил. И пък го е убил. Така стара смисъл, че не го убил. Хора, това видео не е за деца.